Литература вече го наричат пролетно. Зимното присаждане на калем се прави в период, когато дърветата са до голяма степен в покой, между януари и март края, по-студените места. Може директно да вземете калем без съхранение, да го монтирате, да го присадите и той да се хване. Но зимното присаждане на калем е най-адекватно за брунус, което казахме, костюлковите, сливи, джанки, праскови, кайси, е подходящо сега вече през февруари да прави. Семковите също става, но за семковите по-добър период е март. Но става и сега. Директно вземате калем, директно присаждате, никакъв проблем. И за семковите. За райската ябълка отивате по-към март-април. За орех отивате чак в краят на април. Лозата добре се присажда в края на март на зелено. Имайте предвид, че някои от тези неща имат различни срокове на присаждане. По-добрия срок говоря за ранното им присаждане. Рано на орех няма, не се хващат, нали, трябва чак към края на април да присадите орех. При тези, които са, както и райската ябълка в края на март, при тях задължително сега се вземат калемите, докато не са се развили пъпките и се съхраняват в хладилник, увити в стреч фолио, увити в найлон, пакетирани, се съхраняват в хладилник на 0,4 градуса. Съхранението на калеми се отнася също. Чакане на по-добър период за присаждане. Пратени са ви от някъде си, зимата са ви пратени. Но съхранението на калемите е задължително, когато отиваме към март-април да присаждаме. Когато сме решили сега, като да ги наречем едни начинаещи, можете джанки, сливи, кайци, директно да си вземете калем, да отидете да си направите калемчето и то да ви се хване. В повечето случаи при ранния монтаж, ранното присаждане на калем, вие монтирате калема и той чака. Не си мислете, че се сраства тръгва, той чака да се срасне. Подкарва примерно 2 седмици след нормално дърветата. Ако дърветата тук подкарват в началото на април, значи калемът ви ще подкара в средата на април, дори сега да сте го монтирали. Процесите са, вие го монтирате, но не тръгва. Игнатова сте, нали? Здраво. Заповядай, който не е виждал Елена Игнатова, най-прочута спамерка, заповядай. Издадохме та. Аз не гледал специално някой. Игнатова от селската група, ако някой не играе много хубаво хора. И хора ли играе? Издадоха, че играе много хубаво хора, браво. Леска, да, Леска и Дриан. Дриана сега може, Леската по-скоро през март. Края на февруари и март. За кивито нещо. Дрианът или сега се присажда още през януари и началото на февруари, или краят на март. Но за краят на март вие сега трябва да сте събрали калемите да ги съхранявате в хладилник. Трудно лесно, плащате се Дриана. А на каква основа? На Дриана. Може и на сурвачка. Ама не кучишки. Обръщам внимание, изброих някои комбинации. Обръщам внимание, че, защото много от хората са начинаещи, освен тия изброени, където имат повече комбинации, другите неща, например черница, например смокиня, например дрян, например орех, хинап, си е снар, си е само него на него, не можете на друго да го сложите. Не можете, така че запомнете, черница на черница, орех на орех, дрян на дрян, лоза на лоза. Няма значение, че е бодлив. Киви на киви. А лозата червено и бяло не пречи. има ли? Не пречи, става. Ако искате лоза и черница. Края на март, април. Така. Кестен? Кестена си е на кестен, като не бива да се бърка ядливия и питомния кестен. Ядливия кестен е от една съвсем друга семейна група букове. Интересно е, че ядливия кестен е по-близо до бука и до дъба. Секунда само. Мое ли звънеш? Ало? Да. Има едно, където децата карат велосипед. Питайте хората, като стигнете до там, където децата карат велосипед по едни насипи от пръст, в дясно ще не видите в края. Трябва да стигнете до там, където е. С куче да ни търси. Така.
Това е с комбинациите. Не си мислете, че ще станете номер едно в света, примерно да успеете да присъдите орех на върба. Изобщо не се занимайте. Загуба на време. Райска ябълка, На райска ябълка си е пак райска ябълка. Друг сорт. Аз да питам миналото година на 2-3 Ама, ябълки. примерно, ако искаш Да. от нашите... Сега трябва ли да ги махам тогава? Не ги махаш. Поддържаш ги с някаква резидба, ако живеят, живеят. Ако не живеят, не живеят. Това е. Поддържаш резидба. Така. Имаме раздаване на калеми. Кой иска калеми, да направим раздаването на калеми и тръгваме да направим няколко дървета.